ты мега убухла, мега баш. Эй, дай что идите. Помощибна тука, неко треба. Бати туда. Бати има дига с чадъра, тук с камерата. И бати вятърчето. Може би ще падне батерията на камерата. Тука. Но ще отвориш. Нагоре. Нагоре. Ого, Коста, ми идем на гости. Идем на гости. Добре. Се снимаме сега. Чакай, шо си мога? Ще ти труден ден. Ей! Абе ти знаеш къде духа навън. Чакай. Да. Чакай, бе се оправя. Дай ми че дърза. Не трябва. Я си ме това. Е, чакай, ще тръскам това. О, бъде си много че дърза. Не, сега не си мога горе. О. Давай, да. А, не срехнали пешо. Еш, камерата колко хубаво се изпръскала. На кой явор? На нашия явор. Ти видал ли си го скоро? Ма не скоро, видал ли си го? Не. А, видал, позавидявам. Да не е бит нещо. Вижте се. Аргия. Водка, вин. И бира. Тя ви капота. Не, на бъракик. Ти кош? Киракик е вин. Вин е киракик. Киракик е? Искаш ли? Да. А, тя няма нещо, тя болна много. Какво се болна? Е, ти взял байлото, те бразли. Това водка не мога да ви бъдам. Чисто. Тя пи и мете с ръкия, така че и водка. Айде играй си с него, виж. Майде, ти куче, каца, каца, помни. Аз бъдам ти ти взял обаял, това куче, аз се викам, на който взял обаял. Искам да се обърна ланца на обратно. Аз съм бил дома. Да, бей, бей. На колко ставаш ти? Ти на колко си? Давай, кажи да се чуя, бе. Няма да кажа. Ми някой гледа записа, трябва да не. Що трябва да гледа този запис? Някой. Няма, аз ще направя на тебе. Аз ще се оправя. И ще направя, ще направя един запис на DVD, да може да... Първо копчето, па тогава балтона. И гледах какви цвета. Кои два късношки? Бизон, гуси, бон. Салко. Салко ли, кой салко? Иба, Емиле, ти ли си рязал тези зелито? Ти ли си нарязал зелито? Бизона, бизона. Сега ще го снимаш това зелено.